Младите ще да ходят ли на училище, да просто съвет трябва да се изучат ли? Искам да ходят на училище, да се грамотяват повече, по-бързо. Образованието помага после цял живот. Помага, Анджак. Дето ще отиваме да копаем, ще си сложи вратовръзката, пример, или една хубава бяла риза, ще излезе да ще свири между хора, а няма да е на полето да копае. Къде 20 дена хората постоянно питат. Къде е тигъра, къде е тигъра? Еви тигъра. Тигъра е тук. Тигъра е тук, в Сливен. Само, че да идват да го гледат. Като не искат да го гледат, ще го гледат при мене.
първата фенка. Първата фенка. Първата фенка да види кой ще е. Вечер ходиш по участие, свириш, радваш хората. Анджак, той го прави. И като свърши тържеството, всеки какво? Всеки си фаща булката, прибира се вкъщи. Ти какво правиш, като си сам? Значи и аз се погрещам гайдата, се прибирам къщи. Тъй, той ли твоята булка в гайдата? Той да се каже, той е, защото веселяваме се, събираме се някъде и всеки като стане вечерно време, всеки си взима булката, пример приятелката, се прибира, пък аз погрещам гайдата, се прибира. Ти зато и толкова хубава гайдата. Трябва да е хубава гайдата, понеже излизаме между хубави хора, да е приятно, да не мириши, да не... Оная вечер тук снимах и ние от Смолян, Каба гайди. Ма тя 3-4 пъти по-голяма от твоята. Голяма гайда от яри била правена. Те си искат подръжки, те си ярите. Да. Ма голяма гайда, не бях виждал толкова с голяма гайда. Отблизо ги. Те са родопските гайди. Да, родопски гайди. Лоша работа тъй да си сам. Не лошо да ти кажа, от 4 стени скарваш пари, но не знаеш къде ги харчиш. А дъщерите женени ли са вече? Всичките ми деца са женени. Колко внуци имаш? Внуци имам 2, понеже още скоро се оженеха децата. Имам 2-3 внучки още. Дъщеря. 2 ми дъщери са в Германия. 3 са тук, къде е Шумен, къде е в Омуртак, са женени. Пръснати. Къде се намеря половинката, там е. Да. Остана ми една малка дъщеричка от 14-15 години сега в момента. Тя е кръстен на моето име. Сашка се казва. Къде е тя? Тя при майка си. При майка си. Какво ще й кажеш на малката си дъщеря, ако гледа клипа? Какво му да кажа? Обичам ги. Обичам си децата. Той е най-хубавото. Много ги обичам децата си, но... Мъжно ли ти и за тях, като не са покрай тебе? Много ми е мъжно. Значи аз съм свикнал с тях. Става вече втората година, както се разведехме. Много ми тежко. Жената ми разби семейството, просто да ти кажа. Направи тя една голяма грешка и не мога да го забравя. Да. Викаш, таиш мъка в душата си. Тъй да се каже, че всеки си знае себе си. Аз всички моите деца ги обичам равномерно. Не съм делял децата си. Аз ги обичам равномерно. Когато мога, помагам. Като не мога да помогна. Да. Те си помагат сам себе си. Колега, ани че още малко да работим и ще спрем. Утре де ще ходите? Утре, дай Боже, ще видим някъде, където има празници, сборови, панаирища, така. Да вървим, да ги радваме малко. Да. Няма само Сливналии да радвате, трябва и другите градове и те да те видят, да ти чуят музиката, да те се порадват. Няма, тъй да се каже.